Както ви казах, добре, че изчакахте рекламите, защото наистина тук сега ще се случват много интересни неща и ще получите една много интересна информация. Лично аз тук що си измислих като въпрос да ти задам. Кажи ми, какво става, ако дойде един човек на 5 процедури и няма никакъв ефект? Продължаваме. Просто трябва да убедим. Как ще го убедиш да продължи? 5 пъти е идвал, няма ефект и ти казва, съжалявам, вие ми казахте, че би трябвало да има. Ти му казваш, не, защото някой път се случва и да няма от 5-та, от 6-та, как му казвате да продължи? Точно поради тази причина сме направили процедурите на пакети от 10, тъй като с толкова много време работа, средно съм решил, че между 5 и 10 процедури винаги има някакъв ефект. Тоест не може да дойде някой да си направи само една процедура, да види дали ще му е добре, дали ще му понесе, а трябва задължително да бъде сериозен. Значи може. По принцип има хора, които идват, правят си една процедура, само да видят, да разберат за какво става въпрос, дали им понася организма и оттам нататък решават дали ще продължат самата терапия. А ако няма ефект, случва ли ти се да има човек, който наистина да няма ефект? До момента, честно казано, не. Има хора, които са страшно минимален ефект, много минимален. Трудно забележим от тяхна страна. До сега не ни се налага и дано не ни се налага. Да им връщате парите или да има толкова хора? Нямаме недоволни клиенти. Случаи са, които са с много минимален ефект, но те са били с страшно големи очаквания и абсолютно никакво действие от тяхна страна. Тоест, какви трябва да ни бъдат очакванията? Реални. Какво означава реални? При всеки индивидуално. Значи, като дойде на поконсултация, погледна, мога да му кажа с евентуално 10 процедури по самото телосложение. Как протича една консултация? Значи, правиме преглед, определяме горе-долу степента на целулита. Повечето са средна. Около трета степен доста видим целулит. А първата степен какъв е? По принцип на едно тяло. Има такива апарати, които измерват индекса на мазнините в тялото. Не го правиме. Взимаме самите мерки. На крайници, като размери? Да, като размер. Тъй като все пак сваляме и на размери доста. И сантиметри сваляте? Свалят се доста по-бавничко, но става. А трайно ли е отслабването? Трайно е отслабването, при условие, че човек продължава да се поддържа след тази терапия. Няма нещо, което да го направиш и да ти остане за винаги. Какви са степените на целулита? До 4-5 има доста различни степени. Първа степен какво означава? Не видим целулит с просто око. В смисъл, само се вижда на стисканите от доста силно, нещо подобно като при тебе. Добре, кажи ми, да кажем аз... Имаме зрител, нека да го чуем. Здравейте! Здравейте! Искате да попитате нещо за антицелулитния масаж най-вероятно? Дали има някакъв вариант да ни дадат някакъв адрес? Няма как в момента да ви дадем адрес. Може да се свържете по-късно с предаването и така ще измислим вариант, защото иначе е реклама. Разсеях се леко. Казахме, че аз съм първа степен целулит на ръката. Защото на краката може изобщо да нямам целулит. Може да се не съм трета, не ме карай да показвам бедро, защото мъжката аудитория просто ще припаднат. На прасеца има малко. Какво? На прасеца имаш малко. Къде го видя на прасета целулит? Ти добре ли си? То не може да има там целулит. Напротив. Как и на прасеца? Има, и на пръстите ли? Не, на прасеца. Къде не може да има целулит със сигурност? На малки зони. На лицето. Трудно. Трудно? Долната част. Не, няма. Няма долната на лицето. част на ръцете. Зони, където имаме повече масни натрупвания. Там. Там не може да има. Там може. Само там има може да има. Които са бедрата, ханша, коремната област, паласките. Пръстците също има доста натрупвания. Сериозно ли ти казваш, че има на пръстците? Не, разбира се. Не, нямаш. Сега цяла нощ няма да спиш, шегувам се. Нямаш, разбира се. Като съм първа степен на ръката, където явно имам някакви такива малки целулитчета, кажи ми кога трябва да дойда аз да си направя процедура или ако дойда при теб ще ми кажеш, още не е момента. В момента не ти е момент. Добре, т.е. кога трябва, коя степен трябва да сме, за да дойдем да си направим процедура? От втора нататък. От втора нататък, това е момента. Започва вече да се забелязва, при стискане на самата кожа вече се вижда доста голямо натрупване, появява се така наречената, както каза Евгений, портокалова кожа.
при тебе щом липсва просто... Евгений, ти да не си имал портокалова кожа, че толкова много знаеш? Не съм имал портокалова кожа, обаче пак казвам, аз съм човек, който се интересува от много неща. Кажи ми като мъж, ако видиш една жена, прави ли ти впечатление дали тя има целулит или не? Особено прави впечатление на бедрата, когато има целулит. Иначе на други места, честно казвам, не се заглеждам, но на бедрата най-много прави впечатление. Не ми прави впечатление. Знаеш ли къде съм виждала, че имат много жени целулит? Ето тук. Прави ми впечатление лично на мене като жена. Не знам мъжете дали обръщате внимание на това. Не съм обръщал внимание, но специално, пак казвам, на бедрата е най-точното място, където личи. И личи най-много и жените се притесняват най-много от това, защото не могат да ходят с къси поли. На плажа, като отидат, изглеждат зле, биват коментирани под една или друга форма не окей, затова започва да прилагат такива процедури. Според теб, дали заради мъжете повечето жени прибягват към тази процедура или заради самочувствието, което сами така искат да им идва отвътре? Според мен зависи от типа жена. Защо една жена, за да изглежда добре, се прави заради мъжа добре? Не знам, аз съм на друго мнение. Би трябвало жената да се поддържа заради себе си. Надявам се и нашите зрителки да са на това мнение, че действително жените така трябва да го правят. Трябва да се поддържат заради себе си и затова те самите да се чувстват добре. Много ви благодаря за това гостуване. Надявам се да сме били полезни на нашите зрителки. Изглеждаше така, защото действително много хора се опитваха да се свържат с нас. Нещо явно с линиите днеска не е наред. И с финала всъщност на тази антицелулитна процедура, която ви показахме наживо, пак споменавам, в студиото на Така го правят жените, завършваме всъщност днешното предаване. Виждате, че при нас наистина се случват безкрайно интересни и любопитни неща. И не само, че се случват, а и ще се случват. Така че гледайте ни утре отново в 14 часа, когато ще си говорим за много високи скорости и състезателни автомобили. Любимата ми тема най-накрая дойде и то не с кого да е, а с най-добрия ни рали състезател, един от най-добрите, да не ми се сърдят другите, Димитър Илиев. А до тогава не спирайте да се обичате, да вярвате и да следвате мечтите си.